Хария де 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 Хария де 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 Хария де. Здравейте, приятели! Нека този поздрав да бъде много специален за Веско, така нареченият машината от Николаево, и за неговата прекрасна Ваня. Никой не ме пита как живял съм аз преди, когато вие бяхте с гордо вдигнати глави. Знаех си аз ще стана по-богат от вас. Веско се нарича и всички ме обичат. Ало, лойте, ей, как сте, приятелите? Давайте, завиждайте, само това го можете. Да сте живи и здрави, ще ви има. Ако не бяхте вие, нямаше и мен да ме има. Сега си имам всичко, имам всичко в този свят. Сам съм го постигнал, защото съм по-голям тарикат. Знаех си още като малък, ще ви мачкам, ще ви запаля и ще имам от всички вас най-красивата жена. Ваня, мое златно момиче, ти си ми всичко в моя живот. Ти ми даде сила и въздух ти ми даде. Ах, Ваня, мое златно момиче, обичам те аз. Много те обичам и пред Бог заклевам се, че за тебе само ще тичам. Ах, Ваня, о, хайде! Ти си моето момиче, Ауди кара Веско, и на всички майката им не бавиш. Ти си тариката на града, ти си човекът Веяко Веско. Направо ги убиваш, бръскаш, яко ги разбиваш, бръскаш. Сърцата им ти спираш, всички те ги пукаш. Шефа на купона, шампиона на купона, спрете се, не говорете за Веско. Колата му е кола, жената му е най-красива. Ваня се нарича Веско, много я обича. Кой не знае, кой не чува за Веско патрона. О, хайде, Яша, хайде, Веско. Направо ги убиваш, душите им вземаш. Хайде, Веско, направо ги разбиваш, убиваш. Виждате ли го, момчето говори на немски език. Пристига куфар с парите носи, защото има голямо сърце, добра душа и на всички ще дава пари. Пари. Ах, тези пари само Веяко ги има, само Веско ги